Приятели, преди около година аз преведох за вас 13 теми за вярата в Исус Христос и доверието в Библията. Днес ви представям нова тема. Дух, душа, тяло. Трите части на човешката личност. Целият свят е създаден от Бог. Най-сложното в света е човека, венеца на Божието творение. Така казва Библията. А какво е Библия? Тя е писмото на Бог от небето до нас, хората на земята. Следователно, не е човешко слово, а небесно. От Библията научаваме, че Бог е решил и направил човека по негов образ и прилика. Бог няма тяло и приликата с него е морална, духовна. Тази духовна прилика прави човека способен да общува с него. Подобно на Бог, човека има разум, интелект и способност да прави избор. Ще обясня каква е първо моралната, второ духовната и трето телесната прилика на човека с Бог. Морална прилика. Бог е безгрешен, свят, мъдър и любящ. Създаде Адам и Ева като себе си. Безгрешни, святи, мъдри и с любящи сърца. Това е морално подобие. Но, когато човека Адам извърши първия грях, моралната прилика се поквари и връзката човек-Бог се прекъсна. Появи се нужда някой да примири човека с неговия баща Бог. Духовна прилика. Бог е дух. Вътре в човека има дух, даден от Бог. Самосъзнанието, умът и способността на човека да прави избор идва от духа. Трето, телесна прилика. Бог даде на Адам и Ева тяло и образ, различни от образа и тялото на животните. В този специален образ, един бъдещ ден, трябваше да дойде от небето в този свят Сина на Бога, за да облече себе си с тяло, подобно на човешкото тяло, но без грях. Щеше да мине през утробата на жената Мария. След като приеме образ на човек, Исус и син на Бог, и син човешки, или Исус е богочовек. По тази причина свети Павел казва, че вътре в тялото на Исус живее Бог. Исус е Бог в човешко тяло. Да, човек е направен по образ и морално и духовно подобие
на Бог, но не е Бог, а форма от пръст. Тази форма от пръст е тялото, в което нямаше живот. Бог, дух на живот, вътре в тялото, и така човека Адам стана жива душа, стана личност. Вече знаем, че човешката личност е триединна – дух, душа и тяло. Божия план е човек да не умира. Но по вина на Адам смъртта влезе в света. Смъртта е наказанието за извършения грях. Сега разбирате ли, че смъртта е причина триединството на личността да се раздели? Ти ще попиташ как се разделя. Тялото, направено от пръст, се връща в пръста, в гроба. Духът се връща при Бога. А душата? Какво е душата? Душата е твоето съзнателно аз. Душата ще отговаря пред Бог в деня, определен за съд на хората. Съд пред големия бял престол на Бог. Разберете, ако човек, докато живее на земята, е повярвал в Исус Христос и го е приел в сърцето си за личен Спасител и го почита като Господ Бог, след смъртта на тялото, душата му ще се прибере при Исус в небесата. Но ако е отказал да повярва и е отхвърлил Исус, душата му ще бъде отнесена на вечни мъки. Сега е ясно, че човек не е само тялото, което се вижда, а вътре в тялото живее дух и душа. Умира само тялото. Един бъдещ ден телата на хората отново ще оживеят и ще излязат от гробовете си. Как ли? Бог ще върне живота обратно в тялото. Това е възкресението. Всеки човек ще бъде възкресен, но не всички във вечността ще бъдат на едно и също място. Които са повярвали в живия небесен Бог и в Неговия Син Исус Христос, ще възкръснат за живот на вечно блаженство в небесното царство. Невярващите хора също ще възкръснат, но за да бъдат отделени от Бог в ада, в компанията на моралния човекоубиец, дявола. До деня на възкресението на телата, душите на умрелите хора са в пълно съзнание. А в деня на възкресението тялото отново ще се съедини със своя дух и душа. Приятели, не бързайте да забравите това, което сега научихте. Това знание, тази добра вест е вашето
духовно богатство и може да ви накара да помислите къде искате да бъдете през вечността. Ако искате небесното блаженство, пътят за там е един. Пътят Исус. Истината е една. Исус. Живота вечен е. Исус. Запомнете, в вечността има само две места. Едното е рая, а второто е ада. Средно положение няма. Ако не отидеш в рая, ще отидеш в ада. Избери рая. Не отлагай. Ти не си господар на времето. Ще ви разкажа една библейска история в подкрепа на това, което ви говорих. Имаше някога един богат човек. Той обличаше се скъпи дрехи и всеки ден се веселеше. Имаше и друг човек, бедният Лазар. Слагаха го да лежи пред вратата на богатия. И той искаше да се нахрани с това, което е паднало от масата на богатия. Идваха и кучета и ближеха раните му. След време бедният Лазар умря. И ангелите занесоха душата му при Авраам в небето. После умря и богатия, и тялото му бе погребано, а душата, неговото аз, бе занесена в ада, за да търпи мъки. И като се мъчеше, повдигна очи нагоре и видя отдалече Авраам. И как Лазар се утешава при него. И извика със силен глас: Татко Авраам, милост! Моля те, изпрати Лазар при мене, да ми донесе капки вода за устните ми, защото много се мъча в този пламък. Но Авраам му отговори: Сине, спомни си, че ти на земята получи твоите добрини, а Лазар получи само лошоти. Но сега, тук във вечността, се утешава, а ти се мъчиш. Трябва да знаеш, че между рая и ада, между нас и вас е утвърдена пропаст, за да не може да се преминава от рая в ада и от ада в рая. Съдбата във вечността не може да се променя. А богатия каза: понеже е така, моля те, прати Лазар на земята при моите 5 братя, да ги предупреди, за да не дойдат и те на това мъчително място. Авраам му каза: братята ти имат Мойсей
и закона. Имат писаното слово, Библията. Но богатия пак го помоли: татко Авраме, ако отиде при тях Лазар, като възкръснал от мъртвите, чудото на възкресение ще ги накара да се покланят, да се покаят за греховете си. Ще поискат прошка, Бог ще им прости и те няма да дойдат при мене. Авраам решително му отговори, че ако петимата му братя не повярват на Мойсей и на Библията, и мъртъв да възкръсне и да отиде при тях, пак няма да се убедят, защото вярата е убеждение за неща, които не могат да се видят. Поука. Решението на човек да повярва в Исус Христос или не е окончателно за съдбата на неговата душа за вечността. Ако не приема благата вест на Исус Христос, няма да повярва дори да види възкръснал. Вярата не идва от виждане. Идва от слушане и приемане на истината, че Исус е Спасител на човешките души, чрез вяра в Него. След смъртта няма вече възможности за повярване, а започва очакването за съд. Всичко за вечната съдба на душата се решава от волята на човек тук на земята. Моля Бог да ви даде желание да повярвате в Исус, да ви даде и сила да го приемете в сърцата си. Амин.